Здравейте, това е моето първо видео от работа за работа с Access база данни. Нека започнем с стартирането на програмата Access 2.7. За да създадем нова празна база данни, цъкваме тук. След това трябва да зададем мястото, където да се запазва нашата база данни. Избираме си някоя папка, например. И също така задаваме име на базата данни. Окей, след това създай. И нашата база данни е създадена. Да започнем с създаването на таблица в частта създаване. Избираме структура на таблица. Това е най-лесният начин за създаване на таблица. Въвеждаме имена на име на полето. ID Personal. И типа на данните избираме да е автономериране, което значи, че Access автоматично ще генерира номер за всеки един запис от таблицата. И това ще стане, като зададем и първичен ключ. Второто поле Name. Тип на данни текст. След това Family. И накрая едно поле Position. Ако искаме от полето Position да избираме позицията на служителя от падащо меню, в свойствата на полето и частта справка, управление на дисплея, избираме разгъващ се списък. След това тип източник на редове, списък със стойности. В източник на редове въвеждаме позициите, разделени с точка и запетайка, за да се получи всичко точно, както искаме. Задаваме 3 позиции, например. След това запазваме таблица и, разбира се, избираме име за таблицата. Окей. Нека да покажем и създаването на форма в частта създаване. Ще създадем формата чрез съветника за формуляри. Първата стъпка от създаването на формата е да изберем таблицата, от която ще се взима информацията и полетата. Избираме всички полета. Преминаваме към следващата стъпка, която е оформлението на формата в колона, таблично, лист с данни, двустранно подравнено, каквото искате. Накрая можем да изберем различен дизайн за формата. Аз избирам този и готово. Ето, нашата форма е създадена. Нека да проверим дали всичко работи. Ето, както виждате, Access автоматично генерира номер на записа. Изберем позиция. Падащото меню работи. Това е навигацията на формуляра. Преминаване към следващ запис, предишен запис, последен запис и първи запис. За да създадем нов запис, цъкваме тук. Въвеждаме ново име. Автономерирането работи. Падащото меню също.
и запазваме формуляра. Това беше моят първи урок за работа с Success. Довиждане!